Броени часове вече ни делят от началото на новия световен шампионат в Формула 1, от Гран При на Австралия. Вашите въпроси са изключително много, много интересни, свързани отново преди всичко с техниката на пилотиране, с техниката в самите автомобили, с завършилите тестове в Бахрейн. И започвам днес с въпроса на Илиан Трифонов, който ме пита дали има някакви данни, дали отборите са в състояние по време на състезанията в началото на преносовото да карат поне 90% от дистанцията на пълна газ, ако изключиме онези части от надпреварите, в които колоната ще бъде водена от сейфти кар. Изобщо, възможно ли двигателите да се справят с консумацията? Първо благодаря на Илиан Трифонов за добрите думи и за интересния въпрос. Доколкото знам, практически нито един от екипите в тестовете в Бахрейна и преди това още в по-малка степен в Херес не е успял да се справи с това в 90% от времето от състезателната дистанция да се движи близо до максималните възможности на автомобила. Мисля, че по време на отговорите на предишни ваши въпроси стана дума за това, че доста далеч са още всички отбори от максималните възможности на техниката, която има в момента като дефинирани правила, нито по отношение на двигатели с вътрешно горене, максималната мощност и кривата на въртящият момент са близки до капацитета, до възможностите на този двигател. Още по-малка степен това може да се каже за работата на съпътстващите системи, като стана дума за това, че при Рено, например, в последните 77 обиколки подготовка на Себастиан Фетел в последния ден в Бахрейн практически е бил използван само 30% от възможния капацитет на съпътстващите системи работата на двигателя с вътрешно горене. Много подобрения ще има във всеки един компонент. Ще има и изключително развитие в някаква степен, според мен, в начина по който ще се управлява цялата тази мощност, защото в случай, че всичко заработи на 100%, просто невъзможността на пилотите сега да овладеят автомобилите ще бъде ликвидирана от една страна, но гумите ще се натоварят страшно много, защото въртящия момент вече надхвърля 500 ньютон-метра. Също така, естествено, при едно подобно пълно натоварване, консумацията на гориво ще бъде много голяма, а това ще е ключовият компонент, който ще решава победата в състезанието. Не е толкова скоростта, не е темпото в някаква серия от обиколки, а общото темпо в цялата надпревара. Онова, което разказахме в предишния брой на списанието ни, свързано с работата на задвижващите системи, бе именно начина, по който ще се построява стратегията в карането на пилотите в шампионата тази година. Съвсем няма да се гони 90% пълно натоварване, според мен ще е не повече от 50% максимум в хода на обиколките, когато ще кара с някакво темпо близко до максималните възможности, максимум 50%, не повече от 30%, вероятно само в някакви сектори от състезанието ще бъде с по-висока скорост или при изпреварване. Важно ще бъде консумацията на гориво да бъде така подбрана, че да позволи на автомобила максимално бързо, оптимално бързо да стигне до финала с минимално количество гориво, което се пак да остане в резервуара. Просто пилотите ще имат определени като темпо обиколки, някаква цел, към която да се стремят. Компютъра ще решава как тази цел в конкретната ситуация да бъде постигната, така че да бъде изразходвано най-малко количество гориво, да се спестява изключително голяма част от енергията. При всеки един завой, при
всяка една обиколка може да има разлика в начина на спиране с брейк байлар, в начина по който ще бъде излизането от завоя, дали в конкретна обиколка ще се използва повече електрониката, по-скоро електрическата енергия през управлението на електрониката в помощ на двигателя с вътрешно горение или самия той. Много интересни часове ни предстоят в наблюдаване на това как ще се използват всички отделни компоненти в новия световен шампионат. Следващия въпрос на Пламен Димитров е много любопитен, отново вероятно в тази посока. Няма ли да е хубаво, ако питат феновете за промяна в правилата или за нещо друго? Според мен само могат да спечелят по този начин. Наистина, би трябвало, вероятно, в немалка степен при подобни драстични промени на правилата, хората, които управляват спорта, да получават максимално широка публичност на своите идеи, преди да бъдат те осъществени в регламента за един и след световен шампионат, но в интерес на истината, специално за настоящите правила във Формула 1, бяха направени немалко проучвания на желанията на публиката за това какво и как да се променя в спорта. Още преди няколко години имаше анкети, които доведоха до извода, че трябва да се върви в посока на повече атрактивност, повече изпреварвания, поне такова е масовото виждане на хората, които бяха анкетирани. Не би могло да се каже, че при промените на правилата, все пак управляващите спорта личности не се допитаха и не направиха някакви предварителни проучвания. Естествено, това, че не всички промени харесаха на всички ръководители, това е една съвсем различна тема. Като цяло за мен е изключително позитивен факта, че във Формула 1 се използват толкова авангардни технологии отново и в още по-голяма степен, че тези технологии и тази техника има много пряка връзка с модерното автомобилостроение. Просто Формула 1 става Формула 1, спорт, в който си дават среща най-интересните технически решения в автомобилите изобщо. И това не е NASCAR, които години наред работеха с двигатели от преди 30-40 години, тъй че спортът там е много атрактивен, но технически е изключително изостанал спрямо нормалното развитие на техниката. Формула 1 остава Формула 1. Много, много интересно е за мен това, което се случва в нея. Да, ще има промени, но вероятно в статуквото, в съотношението на силите, но вероятно бързо големите, мощните отбори с огромни ресурси, с връзките си с големите компании, научни институти, космически центрове, отново ще намерят баланса помежду си и ще стане още по-интересно. Следващия въпрос, или по-скоро въпроси, са на Георги Москов. Благодаря му и на него за добрите думи и за това, че е отправил ни любопитни така коментари по някои от случващите се събития във Формула 1, като например иска да попита дали проблемите на Red Bull не идват в някаква степен от отсъствието на пилот с опита на Марк Уебър и доколко, нали, той е бил важен и би могъл да бъде полезен в всичко това, което сега се случва с Red Bull. Следващия въпрос, който е отправил Георги Москов, е свързан с това да се сравни един болид от Формула 1 с тези от Люман. Любопитна тема наистина. Аз имах възможност да поговоря малко с Марк Уебър по време на Женевски автосалон. Бях на самото представяне на новия прототип на Порше за Люман и с огромно удоволствие Марк остана настрани и така с най-добри чувства и спомени от времето си в Формула 1. Онова, което първо той отказа да коментира категорично, е случващото се с Red Bull в момента. Той каза, че това вече не е негови отбор.
Коментира обаче надълго по-скоро втората част от въпросите на Георги Москов, именно разликите между болид от Формула 1 и новото Порше, с което разполага, с което направи тестове. Каза, че разликите са изключително големи, като лично за него, като пилот, в най-голяма степен, на първо място, е разликата в теглото. Каза, в Формула 1 не може да се сравни с нито един друг автомобил, болид, каквото и да е, защото тя е изключително лека, много специфично управление има, докато Поршето, което е също с страхотни системи за генериране на енергията, подробно ще разкажем и за него в следващия брой на списанието, защото там информацията е безкрайно любопитна, техниката е невероятна, само 4-цилиндров двигател, с който ще се участва в Люман, и отново един куп системи, с които той в момента свиква и работи. Опита му дали би могъл да помогне в настоящата ситуация с проблемите на Red Bull, да, в някаква степен мисля, че би могъл, но със сигурност това няма да е решаващо и нищо не би могъл да промени Марко Ебър, нито пък проблемите на Red Bull, а и на Рено проистичат от това, че примерно до Себастиан Фетел е един значително по-млад и не така опитен пилот. Просто от съвсем друг характер е онова, което спъва в момента скоростта на Red Bull, в някаква степен и на Lotus, на Caterham, от онова, което може един пилот да допринесе за развитието на отбора. Няма я тая тънка разлика, която би могла да бъде плод, да се ликвидира или да се изгради от един конкретен състезател. Става дума за съвсем различни проблеми, които не зависят от това кой е зад вулана. С това благодаря за вниманието и отново ще бъдем заедно с следващи ваши въпроси, тъй като те са наистина много в навечерието на новия световен шампионат във Формула 1.